уважението си към жената днес с цвете или е нужен и подарък? Какво искат жените? Опита да разбере Радослав Чулаков. Въпреки че някои смятат празника за социалистически, както се казва, важен е жестът. За снахата, за свата, за майката. За 8 март цвете и честит празник. Това достатъчно ли е като жест или трябва още? О, няма значение, не знам. Важно е жеста. А всичко трябва. И всеки ден трябва. Мисля, че и цветята са достатъчни, но всеки един жест би бил хубав за една жена. Добре, цветята с какво да ги комбинира тогава, когато иска да ги подари? Бомбони, прегръдка. След като днес и полицията, вместо да глобява, подаряваше цветя, значи нещата са сериозни. Инициативата е в Стара Загора и най-облагодетелствени бяха жените зад волана. Колегите, където подаряват тия цветя, жените са усмихнати, не го очакват това, разбира се, и може би е хубава изненада за тях. И доста съм изненадана, да. Не, не очаквах. Чудесно ме зарадваха, наистина. Усмихнати жени с цветя. Такава е картината в България на днешния 8 март. Честито!